Представете си инженерски бюджет от милиарди долари. Целта му е да постави на колене Мерседес и BMW. Под капака му да проправи пътя към богати Вейрон, но накрая, заради 2 сухи листа, паднали в жлеба на чистачките, да удави собствения си мозък и да се самоунищожи. Думата Volkswagen означава народна кола. Години наред те предлагаха ефтин, практичен и безпроблемен транспорт. Не претендираха за луксозност, не се стремяха към спортност, просто изпълняваха задачата си. До 1993 година, когато начело на компанията застана най-гениалният, но и най-обсебеният човек, когото автомобилната история е виждала. Фердинанд Пиех, внукът на Фердинанд Порше, гений с маниакално внимание към всеки детайл, промени завинаги посоката на Volkswagen. Той беше човекът, превърнал милиметричните разстояния между панелите в религия и меката пластмаса в стандарт. Събра инженерите си във Волфсбург и им даде ужасяващо нареждане. Вече няма да правим само ефтини коли. Проектирайте ми среден седан, от който клиентите на Mercedes C класа и BMW трета серия да се срамуват от собствените си коли и да идват при нас. Цената не ме интересува. Искам съвършенство. Това е резултатът от неугасима инженерска амбиция. Passat B5, роден през 1976 година. Колата на чиновниците и дребните търговци изведнъж се превърна в аристократ с костюм. Символ на лукс, достоинство и статус. Днес в подкапака ще говорим за шедьовър, под чийто капак всъщност се крие чистокръвен Audi A4, предлагащ незабелязано легендарната Quattro технология, а лазерните заварки по покрива свеждат усукването на карусерията до нула. Но обективността е задължителна. Ще разкрием как меките пластмаси на тази перфектна машина се превърнаха в лепкав кошмар, как запушените водни канали удавиха собствения им мозък и защо 1.8 турбомоторите засядаха в кал от масло и изгаряха лагерите. А накрая ще почетем легендата с V8 мотора, носещ гените на богати под капака. Добре дошли в подкапака. Пристегнете се. Когато Passat B5 излезе на пътищата, автомобилната преса буквално изпадна в шок. Дизайнът беше оформен изцяло в аеродинамичния тунел, коефициент на съпротивление само 0.27. Пиех беше наредил на монтажната линия. Разстоянията между панелите, между вратата и калника, между капака и фара да са точно 3 км и абсолютно еднакви по цялата дължина на автомобила. На работниците бяха раздадени специални микрометри. Погледнат отвън, автомобилът излъчваше невероятно усещане за плътност и прецизност. Тази бръсначна острота записа с златни букви в автомобилния речник понятието усетено качество. Карусерията беше изцяло поцинкована. Освен при тежка катастрофа, ръждясването й беше почти невъзможно. Volkswagen използва и лазерна заварка за увеличаване на твърдостта на шасито. Точковата заварка е като копчетата на риза, при натоварване може да се скъса. Лазерната шевна заварка е като цип, непрекъснато съшива метала. Passat B5 стана с 30% по-твърд от конкурентите. През 2000 година Пиех натисна бутона за мащабна козметична операция. Излезе B55, хиляди нови лазерни заварки по шасито, хромирани детайли по бамперите и рамките, прозрачни фарове, блестящи като скъпоценни камъни. Торсионната твърдост нарасна с още 20%. Версията, стартирала легендата за пакета Ширет и символ на престижа, беше именно Highline B5. Нощем в Passat ви посрещаше футуристична гледка, каквато конкурентите нямаха. Докато японски и френски марки използваха скучни зелени светлини, дизайнерите на Volkswagen осветиха скалите в синьо, а стрелките и бутоните в червено. Не само заради визията, неврологичен трик. Синият цвят дава на мозъка спокойствие и технологичност, червените стрелки олицетворяват спортност и концентрация. Докато напредвахте по магистралата в тъмнината, се чувствахте като в кабината на боен самолет. Volkswagen отказа ефтина твърда пластмаса. Таблото, дръжките на вратите и бутоните бяха покрити с матов мек материал с гумена текстура. Кадиф е на допир, детайл, липсваш дори в Мерседес от онова време. Но инженерите не бяха взели предвид UV лъчите и човешката пот. Покритието, което в лабораторните тестове изглеждаше прекрасно, в реалния свят влизаше в реакция с UV лъчите и киселинността на кожата. На 5-6 година кадифените бутони и дръжките на вратите започнаха да се лющат, а разтопеният материал се превърна в лепкава тиня. Инвестицията от милиарди долари за премиум усещане се обърна срещу самата себе си. Интериорът, изглеждал луксозен в шоурума, на 5-та година приличаше на изоставена кола под моста. И все пак имаше една страшна ирония. Точно това покритие дало на Passat 5.5 усещането за клас, което Мерседес не можеше да предложи на тази цена, стана и неговото проклятие. Когато хващахте дръжката на вратата и ръката ви ставаше черна, това е едно от най-горчивите спомени от серията. Чудили ли сте се защо шофирането на Passat B5 се различава от Golf или Jetta? Защо се плъзга по пътя като тежък кораб? Защото Passat B5 всъщност не беше Volkswagen. При стандартните модели моторът е монтиран напречно.
Пиех построи Passat директно върху платформата PL45, използвана от Audi A4. Моторът стоеше надлъжно, точно като при BMW или Mercedes. Накратко, Passat BI5 е луксозен Audi A4 с подменена емблема и удължена задна редица. Зад предните колела имаше изключително сложно 4-реманно независимо окачване от алуминий. 4 отделни носача свързваха всяко колело към шасито. Резултатът беше невероятен. При 200 конски сили и гаста до дъно, волантът не трепереше нито милиметър. Но толкова деликатна система се превърна в мъчение в страни с лоши пътища. Втулките по алуминиевите носачи правеха хлабина и отдолу започваха да се чуват тракащи звуци. Издържливостта беше пожертвана в името на превъзходното сцепление с пътя. Ако намерите Passat BI5 с надпис 4Motion на багажника, спечелихте. Системата Haldex физически не можеше да се постави с надлъжния мотор. Затова инженерите монтираха легендарния торсен централен диференциал на Audi Quattro. С 4 задвижвани колела на сняг или кал Passat BI5 4Motion беше истинско Audi Quattro, само с VW емблема. Заради иерархията на марките не можеха да напишат Quattro. Но механиката под капака носеше истинските ралийни гени на Audi. Купихте народна кола, получихте скрит аристократ. Моторът 1.8 турбо с 20 клапана, технология намирана до тогава само в Ferrari F355, беше проектиран да стои напречно с просторен картер. Пиех свали Ferrari технология в семейен седан. Звучеше брилянтно, но когато моторът беше монтиран надлъжно в платформата на Passat, картерът беше принуден да свие. Маслоемкостта падна под 4 литра. От едната страна 5-клапанен, високооборотен турбо под постоянно натоварване. От другата минимум масло, което не стигаше да охлади мотора. Резултатът влезе в историята като Oil Sludge, катастрофата с маслената кал. Маслото, изпечено от жегата, карбонизира и се превърна в черна тиня. Тинята запуши мрежата на маслената помпа в дъното на картера. Стотици хиляди мотори, останали без масло на магистралата, внезапно изгориха лагерите и блокираха. Volkswagen отначало свали вината върху клиентите. Не сменяли на време маслото, но след огромни колективни дела в Америка беше принуден да отстъпи и да удължи гаранционните срокове. Но истинският абсурд дойде от 2 сухи листа. Задръстиха дренажния отвор при чистачките. Водата се изля в купето и удави модула за управление на комфорта, поставен от инженерите точно под седалката на шофьора. Платката направи късо съединение. Автомобилът сам се заключваше, спускаше стъклата по средата на движение и излизаше напълно извън контрол. Само заради 2 листа в жлеба, премиум D-сегмент кола удави собствения си мозък. Едно от най-слепите места в инженерната история. И това не беше единственият електронен кошмар. Микрошалтерът в механизма за заключване на вратите, скрит дълбоко в панела в името на чистата естетика, се разваляше с годините. Сценарият беше следният. Заключвате с дистанционното, отваряте вратата, оставяте ключа на седалката за секунда. Мозъкът не е видял вратата отворена и автоматично презаключва. Ключът остава вътре. Вие вън на студа. Този проблем не беше решен цели 7 години. Накрая Passat V8. Пиех беше закупил Bugatti и проектираше луд 16-цилиндров мотор за Veyron, щеше да бъде най-бързата кола в света. Обърна се към инженерите. Трябва да тестваме новата warranty архитектура. Сложете прототипа под капака на Passat. Физическа невъзможност. V8 не можеше да се събере в моторното отделение. Но инженерите взеха 2 тесноъгълни VT4 мотора и ги наредиха един до друг върху единична колянова ос. W в моторът се роди 8 цилиндъра в размерите на 4-цилиндров блок. Двете са неоптимални на 10 конски сили, 4 ауспуха отзад, иначе неразличим от обикновен 1.6 Passat. Истински слипър в костюм, роден да изчезне с газ пред спортни коли на магистралата. За поддръжка обаче беше кошмар. Смяна на термостат изискваше демонтаж на целия преден край. Разходите за сервис надвишаваха стойността на колата. С механичен торсен диференциал и 6-степенна ръчна кутия беше тихо чудо на хартия. Продажбите обаче бяха катастрофални. Малко хора искаха да платят толкова за Volkswagen. Но Пиех не го интересуваше. Passat V8 беше скъпа изследователска лаборатория. Данните бяха разработени, цилиндрите удвоени и с 4 турбокомпресора V8 се превърна в легендарния V16 на Bugatti Veyron. Сърцето на Bugatti Veyron беше тествано под капака на Volkswagen Passat от 2001 година. Накратко, приятели, Passat B5 беше начинът, по който Фердинанд Пиех заяви на автомобилния свят: правим коли по-качествени от Mercedes и BMW. Лющящите се меки пластмаси дразнеха. Удавеният електронен мозък подлудяваше хората. Нежните алуминиеви носачи и дизелите с изядени ексцентрици изгаряха джобовете ни в сервизите. Но когато затваряхте тежката врата, гледахте бръсначните разстояния между панелите пред сине-червено осветените скали и натискахте гаста. Онова усещане за тежест и достоинство не можеше да ви го даде никоя друга кола от онова време и на онази цена.
Passat B5 е най-критичният мост, извел Volkswagen от марка за ефтини коли до Phaeton, Touareg и дори Bentley и Bugatti. Инженерски мъченик смазан между амбицията и компромиса. Кола, на която Пиех положи гените на Ауди, лазерните заварки на аерокосмическата индустрия и сърцето на Bugatti, но след това я остави да се удави в 2 листа и лепкава пластмаса. Историята на Passat B5 не е история на провала. Тя е историята на това какво се случва, когато инженерският гений надхвърля собствените си граници под капака. Ние не гледаме само фара или обема на багажника на колите, ние гледаме невероятната горда история за тях, инженерските упоритости, счупените егота и философията. Ако сте имали или имате Passat B5, елате в коментарите. Взе ли ви вода под чистачките? Чуваше ли се тракане отдолу или обиколихте света с червения TDI мотор? Каквато и да е колата ви, да не ви запушва маслен филтър, да не ви удря камък в гумата, абонирайте се за подкапака за още автомобилно съдържание. Каквото и да се случи, колата е само метал. Историята зад нея е безценна. До следващото видео. Пазете се!